Ето го зайчето. Видяхте ли го? Или трябваше да зумна? Аз съм на разходка с... Я да видим. Дали е прескопно през оградата. Да. А, ето го. Изпусна до... Ето там чак далечината. Ето там някъде. Както и да е, но това, което исках да кажа, е, че спокойно може да се види зайче на пътя. Ето така. Среща морето. Какво се случи? Седях се вкъщи и в един момент, още от вчера съм така, обземе някакъв много тежък стрес и имах нужда да изляза навън, но майка се прибра пред море, нямаше как да го притеснявам и днес вече много ме стигна главата и си казах, не мога повече да стоя в къщи, аз трябва да изляза на всяка цена, тъй като да карам доста време в къщи, не се оплаквам, напротив, на мен ми харесва да стоя в къщи, аз съм домушар. Но когато трябва да изляза, трябва да изляза. В смисъл, че съм бръмнала. И ми предложих да излезем навън. Та Миля беше на компютъра, цял ден изморен, жега. И съответно хванах трихолката и излязах навън. И не толкова за спорт, колкото да си изтриса главата и си отпочина някакъв много тежък стрес вече. Колко 2-3 седмици. И не знам на какво се дължи, честно казано. Държа си езика ето по този начин. Сгънат. Сънувам кошмари. Дебелея си. Абе, имам си някакъв проблем, който трябва да си реша. И това пълнение, да. Пълнение го давам не само на храната и на това, че се достава доста вкъщи, а и на някакви неща, като например, че не мога да отказвам услуги, да ги казвам да, и винаги, но много често казвам да. Опитвам се да бъда добра, края като взема някакво едно и съм в ето това състояние. Последния фейл беше заради една моя позната, която буквално си показа истинското лице в последствие, абсолютен поличник. За цялото време правеше комплименти, държеше супер мило и ме наричаше едва ли не принцеса, царица, някакви такива неща, които ми идваха в повече, защото аз обичам такива лицемерни комплименти и изказвания, но това, което чух в последствие, ще ви скажа. Хайде сега се насладя на сходката и някакви нещата ще ви разкажа повече. Ще направим десекция на едно приятелство. Ето този залез за вас. И ето тази гледка за вас. Торнес. Ето там. От тук някъде до ето там има страхотна алея. Вие знаете за нея, бе сме там. Фермата на Дейвид. Това е собственика на къщата, в която живеем. Казваме на тази кола Париж. Парижката кола. Защото се вижда дъмбара, ето там. И оттам се вижда колата. И ние си казваме, ух, прибрахме се в Париж. Добре,
Ето тук съм на един кръстопът. Мисля да поема нагоре, за да може после да се спусна надолу. И така. Разходка. Здрасти. Ето тук дълго време беше строителна площадка. Буквално с един големи труби. Ще ви разкажа повече вкъщи, защото много духа, но тук беше. Сега ще ви покажа. Буквално ето тук беше пълно с различни бусове, ванове, каравани и така нататък. Целият екип, които правеха кабелизацията, ето там някъде ще има ферма за уиндфарм за вятър. И ето тук са кабелите. И ето тук съответно това е трасето. От тук нагоре и не знам къде отива, а това е нашето село. Когато видите тази кола, това е нашето село. Колко са 132 000 волта за нашата фирма? Вау! Вау! Миналото е бъдещето в една снимка. Дървен стоп и най-новите соларни лампи.